Проект «Валоризация на автентичната култура за трансграничен туризъм». Код на проекта 1521057. Проектът е финансиран по програма Интеррег VA Румъния-България. Програма Интеррег VA Румъния-България е съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Издател на клипа – Агенция за регионално развитие и Бизнес център 2000. Дата на публикуване – юли 2016 година. Съдържанието на този клип не представлява непременно официалната позиция на Европейския съюз. Отговорност за съдържанието на този клип носят единствено неговите автори.